И какво става, хора? Аз съм изгинана и най-накрая дойде времето, в което трябва да изтегля аз. Тази толкова изключително много ви благодаря, че за един ден събрах тези абонати, които ми трябваха за томбуката в Ендъргот, в момента в сервера. Така, what the fuck. Така да е. Чакайте, че не говорим нещо. Така. 25 абоната пише, но не са 25, спокойно. 34 абоната, не ми се чакаха още един абонат, който казах на един приятел да се запише, не ми се чака. Да, между другото качих тази килавричка. Може да влезете и да го видите. Така. Има 9 лайка, 12 записали се. Ето ги. И така. Ето. Така, 12 и победителят е номер 8. Така. Нека видим кой е номер 8. И така. Flapping Bird печели кода томбата, резервата ще, понеже ако има срок до 3 дни, нека видим и следващия, който е 12-ти, последния. Давик е резерва. И така, хора, благодаря ви за тези абонати. Изключително много ви благодаря. И чао!